Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният клип на Съседа. В него имаме един нов гост, за който сами ще разберете кой е. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица и друг път да каним различни хора, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате промокода HEX19 за 10% на игри от OZON.BG и промокода HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега, приятно гледане! Добре, аз не съм съсед! Монстър, къде си? Ела! Монстър, искам да ходиш с мен! Кой си ти? Ти ли си? Да. Брат, да, аз съм! Добре, елате с мен! Вървете с мен! Така, да видим първо в тази стая. Елате с мен, те всички идват. Чакайте, има ли помпа, искам я. Не, тук няма. Хора, ние петимата сме тука. Не бе, защо? Кой го стреля, бе? Монстъра май. Елате. Така. Търсете два жълти шкаф един до друг, там би трябва. Так, съседа така ще ни влезе. О, това е отворено, елате насам. Тук никой не е прегледал все още, нека прегледаме. А, карта. За първо ниво и... Моля ключ. Тук няма... Няма... Преглеждаме стата и се събираме после. Ама да, ние сме си събрани споко. А, като те знам, така ще ме загубиш някъде. Няма, айде, елате сега с мен, навън. Ето тук да прегледаме. Още една карта, някой да я вземе. Къде си? Ето тук карта, добре. Не знам къде видя тази. Ето още една! За още едно. Тук карта, тук, до мен. А. Защо всички ме изгубихте? Кой си ти? Аз съм. Аз не те следвах и съм. Аре, мръсна земя тази карта. Аз съм на входа съм. Добре, Шортлинг, ти си с саките, нали? Ела с мен. Така. Тук е отворено. Ще отворя тази врата аз. Аз още... умирам. О, две карти. Стой, аз ще ги взема, Така, насам. Чакай, натам какво има? Не знам, елате. Навънка. На това да отворим. Може да има ключ. А, тази стая е преровена. Шортлинг с мен, насам. Да. Тук някой вече е бил. Ето в тези шкафове. Човек, защо няма ключове? Ужас. Аз не знам откъде да стигна до вас. Чакай, монстър е в центъра, те чакаме. Хайде бе, хора бе! Качвам се на втория етаж. Защо на втория? Чак сега намерих пътя до там. Чакай, добре, ела насам, така. Я да видим в банята. Намерих руснака, ами аз ще хора с руснака. Ако той е съсед... А, ключ! Намерих ключ! Така, елате с мен да го активирам. Шорт с мен, ето така. Ииии, на здраве. Мерси. Добре, това беше не знам си кой ключ, първия. Имаме още три. Аз знам къде може да има един. Ела. Давай нагоре. На вторият етаж със сигурност трябва да има. Не, на третия. На третия нямаме ключ обаче все още до там. Ай, как бях толкова бързо, бе, трябва да се ела в тази стая. Шорт. Секунда, тук... Да. Карта. За кой? Аз ще го взема. Аз направо ви чакам за... Къде ти иде картата, бе, човек? Ай, ето я. Добре, ела да отворим тази стая. Така. Коя? Фитнес отворихме ние. Е, тук може да има. Да. Омага, аз стигнах обратно до входа. Карта и ключ! Супер, за трето ниво! Ела, Шорт! Ще закачим на покрива, само да отворим. Взели и двете? Да, и двете взех, ела. Ела да отключим първо катинара. Чакам и на покрива. Добре. Нали знаеш как да стигнеш до покрива? Да, аз съм... Чакам ви на недърни неща. А, погледнете през прозореца. Чакай. Тук няма прозорец, слушай. Добре, още два ключа. Васе, ела първо, знам да го място. Знам, и аз оттам ще я да ти кажа. Къде изчезнахте? Ама изчакайте ме, ало! Не карайте да чакам и аз, бе. Ние сме отвън. Еми, изчакай. Къде отвън? В гаража. Да, в гаража стой. Чакайте извън гаража. Няма нищо. Нека отключим това. А. Къде си, Шотлинг? Тук отгоре съм, чакай, гледам. Няма нищо. Чакайте ме. Ето. Добре, кой е той тука? Това е... Закри. Добре, елате да се качиме към третия етаж, айде. Омага, не се качвайте на никъде, изчакайте ме да видим мера. Брат, обикнули цялата къща, този гараж къде е? До колата. Айде, качвайте се! Чакай малко, имаме други хора, които играят. Ето го. Как да се кача? От щайгата нагоре. Не мога. Острая бутна. Ми врацва ли някой килограм? Руслака не е съсед, оставам си другия дет, не го знаем. Ай нагоре. Добре, айде. Опаля. Аз се стъкнах. Кой свети? Аз включвам това.
А, тук има някакъв, тук има някакъв ключ! Някакъв червен ключ, обаче червения не ни трябва. Чакай, това е руснака, това е руснака. Той не е съсед, с него отворихме няколко стаи двамата. Окей, супер. Аз ще се кача на кулата. Да видя дали горима. Оп, мале, тук как ще се прибия обаче. Едната страна не ми даде. А, някой е бил тук. Разираха всички сега. Нищо, връщам се назад. Аз съм на гробищата, кой е тук? Кой е това? Аз съм на гробищата също. Чакай, това... съм точно на гробищата. Ето. Елате. Тук сме много хора обаче. Да. Елате с мен, така. Някой да дойде с мен. Само ще ви кажа, тук никой не е съсед. Сигурен ли си? Ама ние сме тук сме всички. Сигурен съм. Не, един липсва. Не сме ли питимо в играта? Не, 6. Не, 6 има сме. Така. Претърсете хубаво тавана. Тук обикновено винаги има ключ. Оп, намери ключ! Син, ключ. Ама не ми трябва. Златен. Златен ми трябва, да. А, къде сте? Ела да ми го дадеш. Още един ли? Два? Да. Добре, давайте да бягаме, Съберете се. Не. Не. Елате, следвайте ме. Добре, елате на гробищата. На гробищата всички след мен. Аз съм с Фенера. Ама ти ми взе Фенера. Е, карай след мен, аз да ви напътствам. Брат, ама с тоя Фенера нищо не виждам. Ето гасия, добре. Така. Аз само чувам кръчета, бате. Ние сме на гробищата вече. Ето ни. Ето. Къде си? Ето ме, горе. Добре, следвайте ме сега, за да видите как ще слезем. Следвате ли ме? Хората с двата ключа. Давай. Добре, така, от тук изкачате на парапета. Ох, готово. Скачате на парапета. Брат, защо падна долу, бе? Мисля, че има замен, имаше заменце. А, пожелим го. Давай, още един ключ. Отключи, отваряй, бързо, излизайте. Браво, бе, машини, супер. Избягахме. Опа, аз не съм съсед. Монстър е с мен ли си? Къде си? Чакай, аз съм... някой с очилата е монстъра. Аз съм единия, това съм аз. Добре, ела с мен. Къде си с розовите плитки, искам да попитам. Не знам с какво съм, айде. След мен. Аз мисля, че руснака е афака. Че руснака е съседа. Може и ти да си. А, някой е заключил вратата. Ама някакви ритници се разбиваш, тази добра. Брат, ритъм. Трябва да задържиме, май. Как се рита? Е, Васето рита. Готово. С кое копче се рита и това щях да питам. Така. Елате в детската стая. Чух нещо. Чух, ето тук има такова, карта. Карта ли, ключ? Има кукличка, аз ще си я взема. Така. Аз бях с нея миналата. Тук няма ключ. О, взема си танка, брат. Карта, две карти, вземете ги. Някой да вземе тази. Айде след мен. Тук дойде още един. Взех я и къде си? Брат. Това танк, защото е толкова труден за ми хвърляне, бе. Нещо ме притеснява тук. Елате нагоре. Шортлинк. Да, бе. Изчакайте ме, тук има да проверя нещо. Да отвори ли? Така, отключвам това. Аз да отвори ли другото? Чакай, това е отворено. Насам. Хора, предметите са толкова близо в ръката ми, че... Ай, тук прави се. Тук май чуп нещо, но няма нищо. Къде ключ? Някой ме удари. Ударих 100 танки и направо му чупих здравето. Някой свети през решетките. То се моли за помощ, съжалявам, няма помощ за теб. Елате насам. И това е заключено. Карта за втория етаж имам. О, супер, ей сега ще скачим, чакай. Чакам ви. Ела да някой разбива нещо на втория етаж, хора идвайте бързо. Аз го разбивам, аз съм на втория етаж. Окей, отварям го. И аз съм на втория етаж. Къде си? В центъра съм, помощ, въртя се. Чакай, опитвам се да дойда. Ето бе. Идвам. Руснака ме спасява, руснака се... Монстър, къде си? Руснака ме спаси, слизаме на първия етаж. Ама аз съм в центъра, няма никой. И аз. И ние убихме, не съседа нещо избяга, не знам. Видя руснака и се стресна. Аз ще го разбирам. Тая карта за кой етаж ти е? Аз вече отворих. Еми пише едно на нея. Ела. Отключи това. Не ми кажа, че се трансформира. Да, чувам го. Ай, майко! Идвам, спасявам те! Бягай! Мерси. Помогнете съседа! Къде си бе, човек? Брат, помощ! Локация да се! Центъра! Настовите сме! Ма ние сме в центъра! Не сте! Ма за тебе кое е център? Брат, дето се отключва! Помощ!
Това не е центъра за хвилин. Ма толкова колко много са движи, не мога го видя. Някой ме оцели. Тръгна да бяга. Къде сте? Къде сте? Аз съм физическия център. Хвана ме! Брат! Идвам. Център му вика. А! Ударих го. Ох, браво! Ма моля те, удари го и чиш, аз не мога да се оправя такъв си такова. Тук съм, къде сте? Брат, на втори етаж. Абе, какво направихте, бе? Аз сега забравя. Абе, защо ме прибихте, бе? Брат, махай се тук, махай се. Махай се. Ти черно, не те виждам в тъмното. Само един клон, виждам и... А, намерих някакъв. Еми, аз си намерих руснака да видя ящи. Еми, ако се удариш. Брат, елате, приключвайте, моля ви се. Ай, ще умреш. Елате, приключвайте, бе! Ей! Ай, умри! Брат, бих не мога да стигна точно на ушава, бе, стой на едно място, бе! Помощ! Помощ! Брат, удри! Ми не мога да го оцеля, някой затваря вратите за сега. Убихме го! Убихме го, убихме го, убихме го! Къде си, бе, човек? Пак ли тръгна без мен, бе, говедал? Като имаш нужда от помощ, ревеш по един... При катинарите всички бързо! А защо? Кво ще правим оперативка, бе? В някаква туалетна има... Чакай, кой е това? Ми откъде да знам. А, това е... Този отвори. Аз съм отвън към това. Ау. Чакай, ти ли си съседа, бе, говедо? Не съм. Бяри! Прибийте го! Шортлинка, шортлинка! А ти къв си долен! Абе, не мен бе! А, какво? Брат, бърна! Влизай! Абе, не мен бе, някой да отваря вратата! Брат! Ето ме, ето ме! Шортлинка! Шортлинка! О, не! Шортлинка, дари го спанка, бой! Готово, готово, готово! Умря! Умря! Елате насам, бързо! А ти къв долен, шорт ли си, морт ли си, къв си? Майко! Насам! Всички насам! Монстър е къде си? Монстър е, това ли си ти? Аз съм аз, бе, има ли научи, бе? Така, има някакъв... в някакво чекмеджи. Ела, ела! Закари, ела с мен! Идвам! Да видите снимката! Изчакайте ме, бе. Това се трансформира. Да, чух го. Пак ще дойде при нас. Maybe. Имаш и ключ. Имаш и карта за това. Така съм, има ли ключ? Не, ела с мен, ела. Къде ела? Си, нали търсе? Кой ще почу от мен? Ето, за теб, за теб ела. А, видяха. Ето, ста, вземи това. Кое чакай да взема? Е това, вземи двойката. Ами можеш да не го затваряш. Къде тази двойка е, човек? Брат, сляпли си! Вземи я! Да. Ела, отключи бързо! Бързо, бързо! Къде си ви, човек? Какво бързо? Ти не ми кажеш къде си? Ма ти сляпли си! Е, това отвори бързо, отваряй! Хора на снимката ми има някакъв ключ в някакъв голям... Васко, обясняваш като бундинка в цикъл, човек! Още една! А чакай, тая моя! Вземи, вземи това! Вземи, вземи това и ми дай картата! Откъде на къде? Давай веднага! Дадах ти, айде земи я де! А, опа, не видях. Колко ключа ти? Е, сляпли се, къв си! Добре, стой, тука ще умрем, върни се, ела с мен. Лявате в унази, най-голямата стая. Стой. Защо? Шортлинг, шортлинг, я се мютни от дискорда да не ни слушаш, говедо мръсно. Така не е често иначе. Елате в стея бързо. Чакай. Внимавай се пилото, внимавай се пилото! Има супер яко подарък. Брат, казай ти да внимаваш. Съседа, съседа! Реших, че някой е мастурбирал. Къде? Бягай! Бягай! Бързо приключувайте! Бързо при катинарите! Помощ! Монстър е бързо! Не мога да го оцеля! Васко! Къде си? Долу съм, къде съм? Убима! Монстър е бързо при катинарите! Василеш! Монстър е катинарите! Монстър е катинарите! Монстър е бързо при катинарите! Монстър е! Идвам, пътувам. Защо не ма спасим? Аз съм отвън! Аз съм отвън! Брат, млъкни! Излизам. А чакай, аз съм отзад, зад къщата! Зад къщата съм! Аз съм ето те, ето те, ето те! Таши ми го! Удари бе! Кой е той? Кой се седа? Кой от двамата? Вие сте еднакви! Брат, вие сте еднакви! Аз съм хубавия! Това на мен! Давай, хвани ги! Убиги ги! Стъпи ти лапта! Нямам... Бягай, бягай! Бягай!
Удари! Убий момиченцето, убий момиченцето! Пропуснах! Yes. Я си ти! Удари! Брат! Ох! Добре, падна! Васе, през цялото време ви чакай да намерите си чуе в ела, ела! Бързо, бързо, човек, бързо! Монстър, ела! Монстър, Васил ми беше до гърда и ме убиха. Ти поръчиташ на него? Някъде си фърлих картата за едно хубаво ниво, стой. Наврял си я в задника. Не. А, руски френд, ела с него. Чакай, картата. Ето, ето я, монстър, ела! Монстър, ела! Той носи ли ключ? Носи! Russian friend, към хия. Отключи, отключи! Бягай, бягай, бягай! Добре, измъкнахме се. Василий, ти ще умре, знам дали разбра. Брат, нямаше с какво да го хвърля! Ти долно дупчинско говено. Човек, хвърлих си всичко, нямаше с какво да хвърля. Ти си мастията на Ютуб. Всички ще го разберат някой ден, ще видиш. Окей. Добре. Успяхме да се измъкнем и двата пъти, макар и вторият да беше доста по-труден от първия. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!